Здравейте, аз съм Антон Гороев, вие сте с предаването на Бумбартинг България Футуризъм. В днешния епизод основната ни тема са маркетингът и рекламата на бъдещето. Знаете, всяка седмица по това време дискутираме фундаментални теми за живота на хората след 5, 10 или 50 години. Днес наш гост е Борислав Велев. Той е експерт по дигитален маркетинг и Head of Social PPC в NextBasket Digital. С него ще говорим за последните тенденции в сектора, за ролята на изкуствения интелект, влиятелните личности и събирането на данни. Ще обсъждаме и автоматизацията на алгоритмите, етичните съображения, авторските права и интелектуалната собственост в сектора. Преди разговора обаче, няколко водещи теми от света на науката. Учени са наблюдавали метал, който се самозаздравява. За първи път в историята метал спонтанно е възстановил микроскопични пукнатини в структурата си. Откритието е направено в националните лаборатории Сандия в Тексас, докато учените са изучавали как се появяват и разпространяват пукнатини във вакуум. Чрез специална техника те са издърпвали краищата на микроскопично парче платина около 200 пъти в секунда. Изненадващо металът се е слял отново в едно солидно парче, което учените наричат студено заваряване. Направените симулации показват, че този процес е възможен и при други видове метал. За сега не е ясно дали метали могат да се самозаздравяват и в кислородна среда. Учените са оптимисти, че тази способност може да бъде развита и в близко бъдеще да доведе до създаването на машини и други структури, които се възстановяват сами. Започна строежът на най-големия двигател за ракета с термоядрен синтез. Технологията на задвижване с ядрен синтез може да революционизира пътуването в космоса, както заради скоростта, така и заради консумацията на гориво. Същият вид реакция, която захранва Слънцето, може да съкрати наполовина времето за пътуване до Марс, както и да ни отведе до Сатурн и Луните му за 2, а не за 8 години. Въпреки че не всички са убедени, че технологията може да се използва, компанията Pulsar Fusion започна строежа на такъв двигател в Блечли, Великобритания. Камерата на ракетата е висока 8 метра и трябва да заработи през 2027 година. При този процес се използва свръхнагорещена плазма, заобиколена от магнитно поле. Ако всичко работи както трябва, температурата вътре трябва да стигне няколко милиона градуса или повече, отколкото на Слънцето. Основният проблем на технологията в момента е как да се контролира плазмата. Ако инженерите успеят да овладеят термоядрения синтез, ще може да имаме безкрайна чиста енергия на Земята и много по-кратки пътувания в космоса. Учените обаче смятат, че тази технология ще се използва първо в космоса, където липсата на атмосфера и свръхниските температури улесняват ядрения синтез. Учени разработиха ефтин метод за производство на чист водород от вода. Водородът е мощен източник на енергия, който може да се използва както като гориво за превозни средства, както и в много индустриални дейности и не емитира парникови газове, а само вода. От близо век можем да произвеждаме водород чрез електролиза, процес при който атомите на водата се разделят чрез електричество. Най-новите поколения електролизери използват протонно обменна мембрана и могат да работят дори при стайна температура. Проблемът при тях е, че използват елементът иридий, който струва около 150 000 долара за килограм. Сега учените са успели да го заменят с кобалт, който е значително по-евтин и може да реши един от големите проблеми в масовата употреба на тези електролизери. Нов инструмент с изкуствен интелект засича невидими мозъчни травми при спортисти. По време на проучване с участието на студенти-спортисти, софтуер с изкуствен интелект успешно е открил структурни промени в мозъка, предизвикани от повтарящи се травми на главата. Програмата обработва изображение от ядрено-магнитен резонанс. До сега съвременните методи за изобразяване, като компютърна томография, не можеха да засичат такива промени. Учените казват, че новата технология може да помогне за разработване на инструменти за диагностика, както и да разбираме по-добре фините мозъчни увреждания, които се натрупват с времето. По-късно в предаването ще се върнем към някои от тези теми, а сега е време за разговор ни с Борислав Веле. Здравейте, господин Веле, благодаря, че сте тук. Здравейте, здравейте на всички ваши зрители. Кои са водещите тенденции в дигиталния маркетинг и рекламата в днешно време?
Ами, в общи линии има няколко неща така, от различни посоки, които трябва да имаме предвид. Първото нещо е да се фокусираме, разбира се, на потребителите. Те ценят все повече своето време, съответно имат и много по-големи изисквания към продуктите, услугите, които евентуално ще закупят. Така че един маркетолог със сигурност трябва да има предвид това и да му обърне внимание. На второ място, както споменах, продукти и услуги, тенденцията, която забелязваме, че имаше един период, в който все повече неща бяха продуктизирани, ако можем така да го кажем. Докато сега върви малко обратния процес. Все повече продукти започват да стават услуги. Например, големите компании, като Mercedes и BMW, вече имат екстри, които можеш да отключиш само ако си платиш абонамент. Така че все повече продукти започват да стават услуги, което всъщност има и голямо значение за това как тези неща биват рекламирани и съответно популяризирани сред потребителите. Изобщо по различен начин ще се случват нещата. Следващото нещо, което е от голямо значение, разбира се, са рекламните алгоритми. Facebook, Google, най-големите платформи отиват все повече в посока на автоматизация, което не значи, разбира се, че работата на маркетолога или на човека, който пуска реклами, ще изчезне, а просто ще се променят спецификите. И разбира се, следващото нещо, което няма как да не обърнем внимание, е присъствието и все по-голямото засилване на използването, естествено, на изкуствен интелект. Добре, вие очертахте няколко тенденции. Да започнем с времето. Как се променя времето за реклама се намалява, или разкажете ни малко повече за това, което казахте за времето. Времето, тук по-скоро, ако говорим за това, голямо значение, разбира се, има вниманието, за което всички рекламодатели, всички бизнеси се борят. Съответно, както споменах, хората от една страна стават много по-взискателни, от друга страна много по-трудно е да грабнем тяхното внимание, така че говорейки за време, още от стартирането, още от първата стъпка, да им грабнем вниманието, да го задържим. Съответно, цялата свет на маркетинга има една продажбена фуния. Тя също има огромно значение, да няма някакви допълнителни стъпки, които натоварват по някакъв начин потребителя или му отнемат излишно от времето. Всяка една стъпка става все по-важна и по-важна, защото хората оценяват времето си. Но не само от такава гледна точка имах предвид, а това, че все повече хора са готови да платят премиум прайс, по-висока цена, за да имат нещо по-бързо. И така, изобщо времето в много отношения за хората става все по-важно. И смятам, че това ще се наблюдава засилено и занапред. Едно нещо, което ми направи впечатление, тези премиум пакети или премиум нива на услугите, в много случаи е едно от основните им предимства, че премахват рекламите, които много дразнят хората. Как се справяте с този проблем и как ще се развият тези отношения, нека ги наречем, в бъдеще? Това, което споменавате, за най-големите рекламни платформи не е налично. Така че Facebook и Google никога няма да, ако говорим за такъв тип платформи, никога няма да направят да си платиш 10, 20, 50 хикс долара на месец. За MetaPro, например. Да, и да изчезне това ти да виждаш реклами, защото там е корена на този бизнес. Но да, има много платформи, като например Spotify, в които този е бизнес модела, но аз не мисля, че за най-големите това някога ще има значение. Така че не вярвам, че това в бъдещето ще е нещо, което навлиза и се използва. Споменахте още нещо много интересно. Усилията на BMW да превърнат една услуга в един продукт в услуга. Не смятате ли, че хората реагираха прекалено гневно и имаше много голям отпор срещу този модел на реклама и на продажби изобщо? На продажби, да. Със сигурност е така, но в общи линии много от нещата, които в един момент стават настояще, са били отхвърляни първоначално. От друга страна,
много голяма част от нещата, не говорим, нека да не говорим само за BMW и за това, общо те стават много по-достъпни. Да, от една страна много хора казват, ама аз всъщност по този начин не притежавам това нещо, обаче от друга страна много повече хора могат да си го позволят днес, тук и сега. Нали, кое е добро, кое е лошо, аз не мога да кажа, всеки един човек, нали, трябва да прецени за себе си, но по този начин, да, от една страна се лишаваме от собствеността, може би по един или друг начин, но от друга страна може много по-бързо и лесно да си позволим нещо. Mm-hmm. Така че, нали, според мен тази тенденция е продиктувана от това. Знаете, много хора пазаруват на кредитни карти и така нататък. Нали, така че те от години се опитват да направят нещата по-лесно достъпни mm-hmm. за тях самите. Така че може би това следва тази тенденция и аз вярвам, че ще се наложи в бъдещето. Добре, споменахте и професията на дигиталния маркетолог и изкуствен интелект. Как ще се допълва тя? Може ли да бъде заменена? Какво очаквате вие? И в какъв период? Да, ние в момента се намираме в самото начало на изкуствения интелект, колкото и да е развит той до момента, според мен той е едно бебе на този етап. Нали, в близкото бъдеще, 10 години, така да го кажем, смятам, че изкуственият интелект и човешкият интелект само могат да се допълват, да работят заедно. Не смятам, че изкуственият интелект ще може скоро да замени човека, но е много важно това ние като не само дигиталните маркетолози, копирайтери, дизайнери и така нататък, ами все повече хора, които се занимават изобщо с бизнес и не само да се научат да използват изкуственият интелект. Примерно, когато говорим за един копирайтер, според мен е да разчитаме изцяло на изкуствения интелект е пълно безумие. Но това да заменим белия лист, нали, синдрома на белия лист с един изкуствен интелект, нали, да имаме някаква посока, от която да тръгнем, нали, това според мен би било много полезно. Тоест, това е нещо, което ще навлиза все повече в бъдеще. Няма да има заменени хора в тази сфера, поне в креативната индустрия. Аз лично вярвам, че от изкуствен интелект няма да има заменени хора, но може да има заменени хора от нали, други хора, които използват по-добре изкуствен интелект, нали, които са в крак с времето, така да го кажа. Да. Промени ли пандемията според вас дигиталния маркетинг? Хората и как го промени? Със сигурност е имало много резки промени заради това, че хората просто не влизаха в магазини и потребяваха всичко онлайн. Да, няколко неща. Основно първо, според мен, ускори голяма част от процесите, които вече се случваха, нали, пандемията. Също така, разбира се, огромно значение има това, което точно вие споменахте, че хората първо, нали, бяха предимно вкъщи. Съответно, да. Това доведе до, нали, понеже аз се занимавам основно с Facebook маркетинг, доведе до много повече хора в Facebook, нали, в онлайн в Facebook, да. Така да го кажем. Съответно, имаше много по-малко хора, които са навън. Нали, значението на офлайн рекламата намалява в полза на онлайн рекламата. Така че, нали, това нещо само ускори процеси, които вече се случваха. Според мен няма някаква драстична промяна на посока от пандемията, а по-скоро вече има, нали, много голяма част от рекламодателите дори обърнаха по-сериозно внимание на онлайн маркетинга и използването му и значимостта му, разбира се. След малко ще се върнем на маркетинга и проблемите, свързани с изкуствения интелект. А сега нека видим един неочакван проблем за изкуствения интелект и обучението му. Ахилесовата пета на изкуствения интелект може да се окаже самият той. Учени от университетите Райс и Станфорд са открили, че обучаването на модели за изкуствен интелект със съдържание, което е създадено от изкуствен интелект, значително влошава качеството на резултатите, които той генерира. Изглежда този модел на автофагия или самопотребление може да съсипе дигиталния му мозък.
Невъобразимият напредък на алгоритмите с генеративен изкуствен интелект за създаване на изображения, текст и други видове данни ни изкушиха да използваме изкуствено генерирани данни, за да обучим моделите от следващо поколение, пишат изследователите. Основното им заключение за всички сценарии е, че без достатъчно нови реални данни във всяко поколение на автофагичния цикъл, бъдещите генеративни модели са обречени на прогресивно намаляване на качеството и разнообразието. Нови реални данни означават авторска човешка работа. Когато изкуственият интелект се обучава многократно върху синтетично съдържание, по-слабо представената информация в покрайнините на данните за обучение ще започне да изчезва. Тогава модела ще трябва да черпи от все по-сходни и по-малко разнообразни данни, поради което ще започне да се разпада. Изследователският материал все още не е рецензиран, но въпреки това резултатите са убедителни. Тестваният модел с изкуствен интелект е преминал само през 5 кръга на обучение с синтетично съдържание преди резултатите му да се влушат. Ако това се потвърди, ще има последствия в реалния свят. Многото дела срещу създателите на ChatGPT ясно показват, че моделите с изкуствен интелект се обучават чрез данни, събрани от интернет пространството. Освен това, в повечето случаи, колкото повече данни се подават на един модел, толкова по-добър става той. Поради тази причина, разработчиците постоянно търсят нови данни, с които да обучават моделите си, и тъй като генерираното от изкуствен интелект съдържание става все повече, този процес на обучение ще става все по-рисков. Резултатите от изследването повдигат и въпроса колко полезни са подобни системи без човешки намеси, и поне за сега изглежда отговорът е не особено. Това пък дава надежда, че някои професии може никога да не бъдат заменени от изкуствен интелект. Господин Велев, както чухме, съдържанието в интернет, създадено от изкуствен интелект, става повече. Как ще се реши този проблем с обучението на такива модели в бъдеще? Както споменах по-рано, според мен изобщо изкуственият интелект е едно бебе в момента, така че те първа предстои, нали, възпитателната му ера, така да го кажем. По отношение на съдържанието и в видеото беше споменато точно това, което на мен лично ми е много интересно как ще се развие. И то е авторските права. По какъв начин, нали, примерно, аз съм създател на уебсайт. Позволявам ли на изкуствения интелект да се обучава от моя уебсайт? Или аз съм артист? Позволявам ли на изкуствения интелект да има достъп до моите изображения? Съответно, ако е така, има ли някакъв монетаризационен модел за цялото това нещо? Нали? Всички тези неща към момента са въпросителни и предстои да видим как ще се развие изобщо това нещо. И в началото на разговора пропуснах да спомена, нали, още един много важен фактор за развитието на маркетинга, и то е така нареченото privacy. Mm-hmm. Нали, там също има много въпросителни, те важат и за изкуствения интелект. Нали, регулации, изобщо такива неща. Предстои да видим много интересни години със сигурност. Ами знам, че Китай разработва такива регулации, Европейския съюз, Съединените щати все още не, но все пак вие казвате, че още не е ясно как ще се регулира тази сфера, но има ли пък защити между начини, по които се разграничава това съдържание, или пък то да се отбелязва по някакъв начин, че е създадено от изкуствен интелект? Към момента виждам, че дори това нещо е, ако мога така да го кажа, не мога да намеря подходящата дума на български, но е хайп. Нали, в общи линии тенденция, хората на мания. Дори, да, харесват реклами, създадени по този начин. Нали, съдържанието си личи в момента. Няма регулация, която да кара да, поне доколкото аз знам, да, нали, да отбележиш, че това е създадено от изкуствен интелект, но колко време ще се задържи тази мания, нали, това са все въпросителни, които предстои да видим, и както казах, ще е много, много интересно. Естествено, също така, софтуерите, които се използват, ChatGPT, Midjourney и така нататък, те нали, нови апдейти за тях се появяват на всеки няколко месеца. В един момент може би ще стане на всеки няколко седмици. Нали. Това е един много бърз растеж.
Каква е ролята на виртуалната и добавената реалност в клиентското преживяване? Как ще промени той маркетинга? Преди да стигнем до нивото на VR, защото в момента, според мен, чисто технологично дори не сме достигнали тази ера, мисля си, че първо ще минем през това на аудиото. Знаете, все повече смарт колонки и така нататък. Така че първата стъпка е наистина voice. Това все повече навлиза. Нали, хората могат да кажат: Алекса, поръчай ми еди какво си и така нататък. Следващата стъпка, според мен, вече е VR. Нали, тогава нещата стават много, как да кажа, много достъпни, защото ти можеш да си сложиш едни VR очила, да си влезеш в къщи, да разглеждаш каталога на IKEA, например, и да си представиш как ще седи твоя диван, който харесваш, ето там. Нали, и поне за мен това е много интересно като нещо, което се развива, но в момента сме много рано, според мен, чисто технологично в нали, това да се случи. Самият хардуер не е достатъчно готов. А какво не му достига? Можете ли да кажете? Първото нещо, което не му достига, е достатъчно добра резолюция, съчетана в достатъчно малък обем. Защото, нали, в крайна сметка всички знаем колко огромни за момента са всички тези VR очила и така нататък. Така че, нали, примерно, компании като Meta инвестират в това те да се смаляват, нали, за да можем ние в момента, след 10 години, както сме ние в момента, да си говорим по същия начин и всеки един от нас да има и някаква VR джаджа и да тя сме, да не пречи. Или да сме на различни континенти. Да, пък и да говорим време, този изглежда, че по същия един начин. До друг. Да. Добре, една много важна тенденция в последните години е така наречен инфлуенсър маркетинг. Тези влиятелни личности, как ще продължи ли според вас тази тенденция и ако да, как ще се развие? Първо, понеже си говорихме за изкуствен интелект, вече има и инфлуенсъри, създадени изцяло от изкуствен интелект. Нали, те не са реално съществуващи личности, така че това е една от тенденциите. Колко дълго тя ще продължи, не знам, защото колко дълго ще продължи тази мания, не знам. Но в момента това е много интересно на хората и съответно, то естествено по логиката работи и за постигането на маркетингови цели. Тенденцията, която аз наблюдавам и мисля, че ще има все по-голямо значение, е две неща. Първо, съдържание генерирано от потребителите, не толкова от инфлуенсърите, защото по този начин то е много по-релевантно, много по-искрено. И второто нещо, което говорим за инфлуенсъри, все пак е развитието на микроинфлуенсърите. Нали? Защото то пак звучи по-достоверно. Сега какво използва Ким Кардашиан? Нали? Да. Може би много далечко за повечето точно хора. Така, да. Разкажете ми съвсем накратко в края на разговора съдържание тип сторита, това ефимерно съдържание, това, което изчезва, от това генерира много сериозен интерес, защото карани да се искаме да го видим преди да изчезне. Какви други тенденции очаквате? Много голяма стойност в използването на сторите, когато, нали, си креатор, така да го кажем, нали, създаваш съдържание, е това наистина да имаш предвид, че това съдържание изчезва, не е нещо, което остава дигитален отпечатък и да го използваш по този начин. Така че, примерно, behind the scenes, нали, неща, които се случват в ежедневния ти живот и такъв тип неща са много, много ценни да бъдат показвани с сторията и според мен този формат изобщо за това е създаден. Много ви благодаря за този разговор. Ще продължаваме да следим тези тенденции за в бъдеще. А ние се връщаме към една от новините в началото на предаването. Учените създадоха нов инструмент с изкуствен интелект, който може да засича невидими мозъчни травми при спортисти. По време на проучване с участието на студенти-спортисти, софтуер с изкуствен интелект успешно е открил структурни промени в мозъка, предизвикани от повтарящи се травми на главата.
Програмата обработва изображения от ядрено-магнитен резонанс. До сега съвременните методи за изображения, като компютърна томография, не засичат такива промени. Учените казват, че новата технология може да помогне за разработване на инструменти за диагностика, както и да разбираме по-добре фините мозъчни увреждания, които се натрупват с времето. Експертите отдавна знаят за потенциалните рискове от сътресения на мозъка сред младите спортисти, особено за тези, които играят контактни спортове като футбол, американски футбол и хокей. Има все повече доказателства, че повтарящите се удари по главата, дори ако изглеждат леки, се натрупват и с времето могат да доведат до загуба на когнитивни способности. В днешно време има скенери, които разпознават микроскопичните промени в структурите на мозъка, но те дават огромни количества данни, които трудно се анализират. Проучването, ръководено от изследователи от катедрата по радиология в Медицинския факултет на Нью-Йоркския университет Гросман, показват за първи път, че новият инструмент, който използва машинно обучение, може точно да разграничи мозъците на спортисти, които са играли контактни и безконтактни спортове, дори и да не са получавали мозъчно сътресение. Екипът е обучавал програмата да разпознава необичайни характеристики в мозъчната тъкан и да прави разлика между спортисти, които многократно са излагани на травми на главата, и тези, които не са. Те подреждат и характеристиките по важност, за да разберат кои от показателите от магнитния резонанс са най-ценни за поставяне на диагноза. Два показателя най-точно отбелязват структурните промени, които са резултат от травма на главата, казват авторите на проучването. Първият, средната дифузия, измерва колко лесно водата може да се движи през мозъчните тъкан и често се използва за откриване на инсулти при магнитния резонанс. Вторият показател – средна кортоза, и тя изследва сложността на структурата на мозъчната тъкан и показва промени в частите на мозъка, свързани с ученето, паметта и емоциите. Резултатите ни подчертават силата на изкуствения интелект, който ни помага да виждаме неща, които не сме могли да виждаме преди, особено невидимите наранявания, които не се виждат при конвенционалните сканирания с ядрено-магнитен резонанс, казва водещият автор на изследването Джумбо Чан. Този метод може да осигури важен диагностичен инструмент не само за сътресения на мозъка, но и за откриване на увреждания, които са резултат от по-леки и по-чести удари по главата. Това беше всичко за този епизод на Футуризъм. Гледайте ни отново и следващия четвъртък от 21 часа по Bloomberg TV България.